Думата има министър-председателят в оставка Бойко Борисов. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители! Благодаря, че приехте нашата оставка, която вчера депозирахме, с което се надявам всякакви спекулации да приключат. След малко ще изляза да кажа и на тези хора, които са отвън. Ние сме били винаги хората на реда. И всеки, който от тук насетне започне да прави каквото и да било, свързано с обществения ред, няма да го приемам за наш симпатизант и ще считам, че той е провокатор. Всякакви приказки да се ходи на Позитано или пред която и друга централа е долна провокация, която по никакъв начин не трябва да се допусне. Сега ще го кажа и на хората, ще ги помоля да се разотидат и да се надяваме от тук нататък държавата да може. Тези, които вие платихте с камъните и качулките, аз не ви обвиних. А вие знаете, че вашите хора от ДАНС ги пратиха. Прекрасно знаете. Искам да се обърна към господин Бисеров. Досега съм си мълчал, но моля в дните, които остават на парламента, доколкото разбирам, ще има още няколко дена, да направите една комисия. Да извикате директора на разузнаването. Да видите какъв материал е постъпил официално от партньорска разузнавателна централа, в която те уведомяват, точно когато вие правихте тук една комисия, че се подготвя атентат по мене. Официален документ. Разбира се, не за размножаване, не за разпространяване. Но понеже вие минахте границите, искам да знаят хората, и там в този документ се казва: заради борбата, заради това, че накърни много сериозни интереси на международната организирана престъпност, се подготвя атентат и поръчител е Ахмед Доган. В официалния документ. В официалния документ, господин Местан. Моля ви, защото към вас имам уважение като политик, излъчете вие комисия, отидете, проверете автентичността на този документ в нашата разузнавателна служба. Това е по време на вашето управление, точно между изборите в тези 2 месеца. Досега си мълчах, но след като Бисеров си позволява такива клевети по мой адрес, когато си им заложил здравето и живота си, за да ги излова и да ги екстрадирам, да ми прехвърляш такава глупост, нямам жал. Затова вие излъчете депутати и отидете. И ако там не пише така, и ако там не... Аз не съм страшен. Страшни са те, които ме поръчвате. Тези са страшни. И вярвайте, че са много страшни. Затова никой 4 години не смееше да ги залави и да ги екстрадира. Много са страшни. И за мен действително е заплаха това. Но там е написано. Но да не си губиме времето. Господин Местан, моля ви, лично вие определете една комисия, отидете и го прочетете. И отидете и го прочетете. Благодаря на всички, които са ни подкрепили, тези, които не са ни подкрепили, за това, че и ви моля всички да се опитаме да запазиме и гражданския мир, и нормална работа на държавата през 2-3 месеца или колкото решите там. Аз лично вас не искам да ви слушам.